Бунтач Рангу Силек. Един серед дворец пожелал да подари на своя господар нещо много ценно. Мислил. Най-сетне решил да му подари 12 китайски връбчета, защото по това време всичко, що идило от Китай, се ценяло много. Той поръчал на един търговец да му достави 12 китайски връбчета, да направи от най-скъпо бамбуково дърво хубава клетка и да я позлати. Щял да поднесе тая клетка с връбчета на царя и си мислял, че от този подарък по-ценен едва ли има по света. Донесли връбците. Погледнал ги царя дворецът и за голяма изненада разбрал, че китайските връбчета по нищо не се различават от японските. През това време едно от китайските връбчета умряло. Царя дворецът го заместил с японско, но намирали се зложелатели и съобщили на царя какво направил неговия царя дворец. Царят рекал да се пошегува и да засрами царя дворец, когато той му поднесел подаръка. Царят се престорил, че е много доволен. Какъв хубав подарък, извикал царят. Повзрял се във връбчетата и добавил. Но що виждам, има едно японско връбче между китайските. Царедворецът бил хитър човек и не се смутил. Той погледнал спокойно царя и още по-спокойно отговорил. Вярно е, царю честити, че едно от връбчетата е японско. Но аз нарочно го поставих между китайските, да им служи за преводач. Усмихнал се царят и рекал. Доволен съм от подаръка, но още по-доволен съм, че имам умен царедворец, който знае при всяко затруднение как да отговори.